ние сме ученици от село Асен Златаров, град Шабла и участваме в конкурса Аз ценя храната. И ще ви приготвим в момента вкусни пролетни роца. За пролетните роца ще използваме останалите кори от баница, които сме използвали в другите ни практически часове, чушки. Имаме нарязан лук на шайби от предминалите ни часове, моркови и маргарин. Чушките трябва да бъдат изчистени и от семките също, много внимателно. Добре. Трябва да бъдат нарязани на пилички. Моркова трябва да бъде обеден и след това нарязан на ивички. Зеленчуците са ни готови. Сега трябва лекичко да ги задушим с зехтин. Корите от баница трябва да бъдат нарязани на 4 квадрата. След това трябва да бъдат намазани с масло. Зеленчуците са ни готови. Сега трябва да прехвърлим зеленчуците в корите за баница и да ги навием на ръце. Сега ще ги сложим да се пекат в фурна на 220 градуса за 20 минути. Могат също и да се опържат. Който както иска. Ролцата не са готови. Приятен апетит!